Бавно водене или по-бързо? Бавно с леки твичвания от време на време. Оп, оп, ето я. О! Леле, та голема обаче. Та голема, гледай какво прави, гледай. Дай, дръж. Извада камъчето. А на мен смятай, че аванса ми е свирепо затегнат. Гледай, тя като тако. Тя все едно фанах котва, бат. Чай, че тя ще дойде към тази шамандура пак. И ще изпусна пак. В шамандурата отива, разбираш ли? Край. Влезна под шамандурата. Бати котвата е тази риба. Гледай какво прави, бе. Имаме ли канджа, Жоро? Тя е много голяма. Много голяма. Не знам, тя е много голяма риба, казвам. Тук е много голяма. Дръжи, кажи на воблера да държи. Да. Ма не е толкова голяма, бе. Чакай, задръж колега на секунда, преди да удариш. Абе, това колко кила е, бе, момче. Погледни. Това дебело, бе. Ти виж това как си с такова, бе. О, фак. Фак. Добре. Това е, браче. На Корфу не ни върза, обаче тук. Да, разбира се. Ами аз лова с много прикрити цветове. Смисъл, виж какво съм. В момента съм с рапала, която виж каква е. С рапала рентгент? Не, с така кефал. С кефала, който е. Макс рап ли е това? Макс рап, да. Просто тъмен воблер, видиш, и прикрит цвят. Не дей... Ами, те повечето хора така ги ловят баракудите с някакви... Те виждат достатъчно добре. Вярвай ми.